Gas. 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 Имаш ли нож? Крион имаш ли?
и дравчето мръсно. Так. Стига му! Вау! Ето го и моторчето. На Джан Лук кошничката. На връх голица. Много хубаво. Много добре. И си струваше бутането. Ох. Та не спусна по инерция право надолу, ами. Пусти го, няма италианския мотор. Знаеш какво ще има? Мама мия, порке Мадонна, ей! Джан, нищо му няма. Чакаме. От тук е, да? Може да от преден път, ама бая.